През есения полусезон на стадиона в Парковата изгря нова звезда – Рангела Бушев, който е мотивиран да продължи да се доказва в родния футбол. Предстои ви важен матч с Литък, с един отбор, който се очакваше по-малко от него този сезон, но демонстрира доста добри игри през есения полусезон. Как се чувстваш ти и какви са очакванията ти за този двубой? Аз очаквам така хубав матч да се получи. Ние отиваме без напрежение, защото първият матч беше много така важен за нас да го вземем. Ние успяхме и отиваме да играем, според мен, лично това е мое мнение, също най-добрият отбор в България, които показват добър футбол. Тяхната идеология е съща, залата на млади момчета, така че мисля, че се получи много хубав матч. Все пак се пробори Бушев и това трябва да бъде гол. Локомотив Пловдив побежда на Ботев. Активността на Рангела Бушев донесе успех и в тази 13-та минута половината Пловдив ликува. Първо време искам така отново да покажа тези добри игри, които показа през есента и един вид да докажа, че това не е било случайно. И оттам нататък всеки изминал матч натрупвам опит, самочувствие и целта е да се развивам колко се може повече и постигам нещо по-голямо. Центриране на Даниел Георгиев, удар с глава и това е гол, 2 на 2. Локомотив Пловдив изравнява резултата в 84-та минута. Като всеки футболист, моята мечта е да игра за националния отбор. Ще видим сега по-нататък, ако продължавам с постоянство, което е най-важно за един футболист, защото България според мен това пречи на български футболист, че правят хубави матчове, стигат върха и после падение, няма постоянство. Това ли съм един български футболист, това е моята цел, да имам постоянство, всеки матч да игра на едно ниво и да го поддържам. Си млад футболист в съперника, отбора срещу който ще играете, също има доста млади футболисти. Какво ти е мнението за някои от тях, като Георги и Илия Миланови, например, доста нашумяха в последно време тези два близнаци? Аз лично съм много щастлив за това, че млади футболисти се развиват, особено за Георги Миланов, че стана номер едно в България. За мен лично аз съм привърженик точно на това, на младите футболисти да им се дава шанс и затова се възхищаваме на Стучков. Днес аз като футболист също ми е идол, а сега вече показва и като треньор, че има голям потенциал и че е много добър треньор, защото залага на младите. Според мен точно това е пътя в България.